Ако намирането на място за живеене ви се струва невъзможно, не сте сами. Когато половината ви заплата изчезва за наем, значи нещо не е наред. Дали следващият голям протест ще тръгне от вашата жилищна сграда? Европа е изправена пред жилищна криза и тя удря най-силно младите хора. В градове като Берлин, Мадрид и Лисабон наемите скачат до небето. Над 10% от домакинствата в ЕС сега харчат повече от 40% от доходите си, само за да имат покрив над главата си. От 2010 го цените на жилищата са скочили с близо 50%. Защо? Спекулации, Airbnb и недостиг на социални жилища. Протести вече избухват. Испания инвестира милиарди в достъпни жилища. Германия бърза с нови строителни закони. Но повечето решения все още са само на хартия. И така, какво следва? Ако политиците протакат, очаквайте повече гняв, повече протести, може би дори нови политически движения. Или, с истински натиск, Европа най-накрая може да се обедини за реална промяна. Едно е ясно, вашият наем вече е политически въпрос. Ще донесе ли 2026 гогной надежда или нова вълна от безредици?